Днес е първият парламентарен ден на новите депутати от 47-то Народно събрание. С какви надежди и приоритети влизат в парламента, ще разберем от включванията на нашите репортери. Темата за бъдещият парламент ще коментираме в студиото заедно с политолога Цветанка Андреева и социолога Юлия Павлов. Казваме добро утро. Добро утро. С какъв поглед гледаме сега този пореден първи ден за нашия парламент? Много би ни се искало да гледаме тържествено, така както се полага на всяко едно народно събрание. Днешният ден наистина предполага така да видим всички атрибути на властта, как суверена конституира най-важния орган парламента. Но ми се струва, че тази тържественост ще бъде убита под угрозата на много голямата вече и дълбока политическа криза. Струва ми се, че няма никаква еуфория в обществото. По-скоро се гледа високо критично, с големи очаквания, смисъл за ефективност на властта, но в никакъв случай не е така голям кредит на доверие, вяра, оптимизъм. Господин Павлов, ще бъде ли убита тържествеността? Ами, аз честно казвам, не виждам особена тържественост, така че няма какво да бъде убивано. Просто, според мен, хората се надяват най-после на тия деца в парламента да са им уврели главите и да направят правителство. Защото не е особено интелигентно да повтаряш едно и също нещо и да очакваш различен резултат. На изборите през април тези партии, които така бих нарекал партии на промяната в един по-широк смисъл, защото тогава те се караха, кои са на промяна, кои са на статуквото, но сега виждаме, значи тези четири партии, които са сега, тогава вместо една от тях участваше ИБНИ на Мая Манолова. Тогава партиите на промяната имаха 135 депутати. През юли месец на изборите те получиха 148. Сега има 134. Виждате, че след една флуктуация нагоре, процентът има горе-долу един и същ. Процентът също на избирателите, които гласуват за тия партии, през юли месец беше 55%. Сега са гласували 54%. Това са едни и същи хора, просто те се преразпределят между различни партии и по-голямо от това мнозинство няма как да стане. Значи, щът не щът, те трябва да се разберат. Но тук вече смятам, че надеждите на хората ще бъдат изпълнени, защото има два фактора, които правят, така да се каже, невъзможно несъставянето на правителство. Единият фактор е финансов. Всички са ушушкани до дупка с харчове за изборите. Никой няма пари за нови избори, освен... За нови предизборни кампании имате. Изборите са разходи за партиите, за отделните депутати. Освен Продължаваме промяната. Те имат пари, всички останали партии няма. Които са най-новите, да. Които са най-новите, те до сега не са се охарчвали. Останалите няма, така че останалите са принудени. Втората причина, но не знам дали е по значение, е, че избирателите наказаха всички партии, които не се разбраха в предишния парламент, даже изхвърлиха една от тях от Народното събрание. И тук вече, ако някой е причина за несъставяне на правителство, той ще бъде наказан също с изхвърляне от Народното събрание, така че според мен никой няма да си позволи да се гивези и да провали опитите да се стане на правителство. Сега това, което виждаме, нови формации, като депутатите, които влизат в парламента, са така обновени, така да кажем. Те ще ни донесат ли политическа стабилност? Така както виждате и от преговорите, които се водеха до сега между коалиционните партньори. Надяваме се да донесат поне в периода на излизане от кризата. Тази сглобка на тази четворна коалиция да бъде толкова силна, че да преминеме през тежката зима, която чертаят най-вече икономистите. Но мисля, ще напълно се съгласявам с това, което казва колегата, но още една стъпка напред има. Този път сякаш на карта е заложен парламентаризма.
изобщо. Защото някак си вече съвсем почна да девалвира идеята за парламентарни избори. Не случайно почна да се говори тази несъстоятелност, която видяхме на два поредни парламента, всъщност девалвира самата идея. Не случайно през цялото това време присъства все по-ярко идеята за президентска република, за смяна на политическия модел. Всичко това вече почва да се говори все по-ясно. Така че тези хора, всичките там 240, имат изключително важната задача да не компрометират парламентаризма. Да върнат властта именно в Народното събрание. Защото президентските избори свършиха. Те бяха мажоритарни, те бяха много по-емоционални в този смисъл. Но същинската власт, същинските отношения между общество и управление се осъществяват в парламента. От управляващи, но и от опозиция. Парламентът е този, който излъчва кабинет. Парламентът е този, който контролира властта. Не бива да се допускат други силни извънпарламентарни центрове на влияние да има. Включително и президентството. Парламентът трябва да скъса с идеята за интервенция на президентството в парламентаризма и в изпълнителната власт. Президентството има съвсем други функции. Президентството ще може ли да остане равно отдалечено от всички? То не е равно отдалечено от всички, за да може да остане. Значи, въпросът е дали ще се придвижи към равно отдалеченост. Към момента това не ми изглежда вероятно. Той поначало, още преди година и половина, може би, скоро ще стана две години, мисля, че президента ясно се позиционира не като равно отдалечено, а като опозиция на тогавашния управляваща конструкция. И сега той продължава, така мина и кампанията му, така беше избран, противопоставяйки се на Бойко Борисов. От тук нататък, нали, естествено, че той е много по-тясно свързан с бъдещата управляваща коалиция и особено, разбира се, с една от партиите там. Макар че напоследък има сигнали, че може би там също има някакво раздалечаване, но това предстои да видим. Раздалечаване на Продължаваме промяната от президента. Да. Как гледате на тези преговори, които се състояха сега преди парламента? Могат ли те да ни спестят всички остри реплики, които виждаме в началото, докато се стигне до работещи комисии, където експертите вземаха всъщност решения, които може би проработиха по-голяма част от тях? Ами, мисля, че условията и на мола, тази публичност, вече свършва. Идва ред на Народното събрание, в което сблъсъците са нещо много традиционно, типично. Даже те са инструмент. Щом са на територията на парламента, политическите сблъсъци, те не са опасни. Идеята е обаче преговорите да се водат именно на ниво парламентаризъм в сградата на парламента, защото мола поднесе една силно заявявана, такава афиширана рекламна публичност, която всъщност се оказа, че наистина остава сферата на рекламата. Сякаш същинските договорености, разбрахме включително и вчерашния ден, се осъществяват, не казвам на тъмно, но в разговори, които са конфиденциални.